Те са от семейство пироникови, род Крокус мензухари. Тези са пролетно цъфтящите видове. Крокус флавус, холандски жълт мензухар, снежен мензухар и жълт мензухар. Жълтичките аз съм ги снимал. Тези ги като пъпки ги наблюдавах, но ги чакам и ги дочаках да разцъпнат. Ето една дива пчеличка. Разцъпнали, вижда се плодник с близълце, 3 тичинки. И това е Крокус флавус, холандски жълт мензухар. Той е пролетен. Луковичо растение. От род Крокус е също и подправката, която е най-скъпа в света. Шафран. Шафрановия мензухар. В България вече на много места Родопите и други грижливи стопани отглеждат шафрана и получават добра реколта и добро заплащане. Условията в нашата страна са добри. Здрасти! За отглеждане на шафран. Но това е лилавата, синята разновидност на холандския жълт мензухар, Крокус флавус, снежен мензухар или само жълт мензухар. Виждаме плодника с близълцата, виждаме венчи листчетата и различни мухички и други опрашващи насекоми, диви пчели се хранят с прашеца и нектара на тези супер красиви цветя. Мензухари, род Крокус, семейство пироникови. Мили приятели, гледайте моя канал с най-красивите растения, най-интересните животни. Все още се срещат дори и кукичета. Галантус нивалис, кукиче. Гледайте моя канал в YouTube, Валери Първанов, Природа.